Казвай бе, аз съм тука. Знам, че си тук, бе. Хора, днешното видео, което е след 20 минути на Калинчо. Играем пак Brawl Stars. Както виждате, не сме сменили играта. Да, не сме сменили и до вечера може да гледате клипчето. Клипчето, да, ще го качиш. Да. Айде сега пускай да не се занимаваме повече с глупости и да започваме една чисто нова игра. И този път да спечелиме. О, има Едгар за 100 готиния скин. Тая игра ме притеснява малко сърче. Той има 2 сърча, Един. но има 2 дари. Аз съм с много опит с един гаджет. О, вау. Аз имам вече лотино. Браво. Някакъв друг тук е Едгар, искам да се прави. Едгар. Няма бяси. Никой не бяга от така ти калим по точно. Лапика. Лапика как ходил да говори. Как Като Франклин е с тебе. Къде си бе, Едгар? Къде си точно? Ти само смъртаха да не ме изнена. Там някакви кемпери, хора, видяхте ли? Най-много мраза кемпери. Най-много мраза кемпери. Аз не мога да търпя. Всичко, което не би трябвало да стане. Ето място, хора. И това игра ще Да. аз вече качих видео, ама още не се е качила, аз сега чакам. Това ти ще го качваш, аз няма какво, аз в момента не снимам, просто само ти говоря. Знам, Калини. Не съм малумен. Chill the storage at 45. Ти взимаш чил да се кажеш, има марчи по мярчи. Не, говориш просто по кое. Аре бе, да, това ваша чуварите много по-яко ще мога да спаси. Аз съм купил на вашия чувар, да, това за гими двете. Онова е с многото ракети, аз го бях купил на Робо Ръмбъл, това е перфектно за Робо Ръмбъл. Да. Онова, ето много ти пуска ракети. Ако искаш да изиграем сега една игра на Ромбо Ръмбъл. Това хора май е голяма. Има. Добре, тогава почва да играем сега една игра на Робо Ръмбъл. Трябва да ги има. Ако го има Може брата. Хиляди лайка на това видео, и на това видео дарете много мощен лайк. Бягай, кажи ми, защото може да се свет. Аз те хора притъчни на търсят ти докато повече. Пауни и тая е кашен. Пропуснал съм си ултимейта без искам. Аз вече съм снайперист. Аре, вече съм виждал и с сабия. Тебе много се причали се грешно. Стига човек, това е бак кемпера. Нямаше как. Сега пак взема опащение. Хора, наистина вече са 3000 купи нагоре, срещам, че става много по-трудно. Да, айде. Пак ли с това, Не на това ниво. На Ромбо Ръмбъл. Има Сич. Няма игра на Сич, Няма Ромбо Ръмбъл, хора, съжалявам. Айде да играем на Сич. Няма игра с Сич, брат. Що? Ще пръснат, що? Айде на Ромбо Ръмбъл. Няма. Тук няма Ромбо Ръмбъл. Ай, на Сич. Аре, на той, защото хората се оплакват. Аре, на тая карта на Хопзон. На тая, дет не взима купи. Окей, айде. Дет не взима. Но дава купи. Не дава. Дава. Не взима, не дава. Защото тогава няма смисъл да игра. Чакай. Ще направим едно такова и после пак ще продължим към другото.
Дай Бате, тоя. има... Хора, не можете да повярвате, има сова на ония комин през деня. Наистина. О! Това е сова! Това е сова. На комина през деня, хора. Пълен феномен. Айде, цикъл. Не на този, на другия. Не, това са... Ама брат, така няма да печелиш нит. Бате на тебе, добре, че не клака. Перфектната карта за крове. Отврат. Окей, аз взимам жената. Не взимай. Не, че някой герой да сме така по-хмелето. Ти с крото си перфектен, не да го сменяш. Когато скочиш, направо ги направиш на нищо. Да. И точно ако скоча върху тях, направо ги убивам. Да, именно. И крова с тази карта е хубава. О, имаме и 8-бит. Направо. О, там ще е трудно се едица. Няма ли да сме? Добре, това са какво прави това да се Нищо. прави на това. Стига да бъде. Аз съм заколвах с тъма. Да, така е. Заради ми ултимейта е, сега скочвам в център. Да, тук трябва да заради в център и да не умираш. Али не! Мене ма стъмна! Чао, Джаки! Що? Много тъпо. Много тъпо. Наглец. Идват и двама. Наведнъж. Давайте, без мен сте нищо. Дай му нашия! Убин. Да, попасна. Давай, център! Не мога. 71 сме нищо. Нищо не ме те не бега. Така лесно мога да се обърна край. Така става. Така става. Тук се борим да го направим това. Ма ти свеш 75 докато аз съм. Бле. Център, въдейме го! Въдейме център. И кол е мъртъв. Ще успеем! И това ме пусна. Дяло. Хайде, Балкалине! Браво, Солек. Кой е стар плеер? Той от другия отбор. Колото от другия отбор. Сериозно? Да. Ти още 2 кило за 10 джим. Да. Има нещо ново. В шопа, така аз като гледам. Но не така пише, че има нещо ново. Това според те заслужава си. Не. Няма как. И бак як я скинат аз. Да. Има 6. Това много макет. Малко присоти, а? Штръкна. Се штръкна мухия. И това не се служава. Там долото ще се премени. С долу ли започна? Долу? Ай, долу. Това е най-забавно. Новък инструмент. Ай. Дайте. Another customer. Аз съм бот. Не си бот. Бот съм. Не си бе. Аре, бот. Бот амбръсен. Аре, бот. Тук е. Аре, бот. Къде ходиш? Пак такъв мръсен бот. Сори! Ти не можеш да те убия. Ти не можеш да те убия. Дайте му намерете този бот, аз ще те убия. Беги! Турската тергетнеше. Само като те гепна. На стената. Ще лепна. И ще ме убиеш, да няма. Края и провала да не спре. Къде се дипи. Удари си главата в стената. Много чува.
Не, много си упът. Клипчето сте на 10 минути. Карта се връща. Браво, бро. Бизнес, ай, бизнес, дай. Дайте му бизнеса. Я гледай така е. Как гадно иска да умре. И сам. Тук това е. Опа, ние направо с Орган Сорос се забрахме с филми. Стопо не е. Тя с извинение. Маля, всяк само като филми. Хора. Наистина много да се Дай! Не зомбия. Не ме интересува. Чакай ме, се влизаме двамата. Нищо 27. Кой си мигаш, бе? Бърде. Още един кил и ще взема 10 джема. Аз още една победа и съм. Аз трябва да видя на какво имам. Квесто. Значи аз сега трябва да играя още 2 пъти с Барли. Аз сега нещо трябва да игра с Сърч. Добре, дай щом. Още е тук. Сме такова. Ай с колче, той може да на цел. Или пък... Аре, батко ти ще има. Батко ти. Никога с батко ти, ай. Чува се двойно, хора. Watch out, my girl. Арчи, го става? Арчи, мълчи! Оти стрима, дай Жанет. Бот съм. Много те боти, мават. На бата тя бот съм крафти. Крафти съм. Не съм крафти. Бот не съм. Това съм аз, бе. Да, знаем. What the fuck? Чакай, се жива я. Не, почакам. Това също не е бе. Аз тук си гона един. Дай. Майко, сам съм. Той ме изнесе. Взех 10 джема. Ами, чао хора.